пенсионирах на Луната. Аз не дойдох с нещо друго, защото каква тази чиния, бе. Доста интересно, на Луната е прекалено тъмно. Доста е тъмно. Нищо не виждам. Мисля да се насоча на там, да видя какво толкова мога да намеря. Тук намерих някаква пещера. Нека да я видя, защото гравитацията тук е малко сложна. Обаче ще е долу още надолу, че да не попадна. Доста е тъмно, чакай да сложа тук няма ли нещо лампа? Тук доста е светло, обаче тук все едно някой живее тук. Какъв е този човек, бе? Какъв си ти, бе? Той? Какво? Той ме гледа в момента. Той се вижи. Какъв си ти, бе? Ти какъв си ти, бе? Той го явно. Какъв си ти, бе? Какво правиш тук, бе? Здрасти. Какъв си ти? Аз тук живея. Ти какъв си? Аз пристигам от земята и търся един човек в една пещера. Тук живее, само аз тук живея. Не знам за кой говориш. Тук някакви книги имам, които казва, че... Сега ще прочета. Знае историята за Гомодер, който разказва войната. Ясно за какво си тука. Да, и между другото, той си оставил тези книги в нашата планета. По-точно аз ги оставих, ако има живот за тази планета, но я тук живея аз. Тук и... Може да дойда към тебе. Да, можеш. Нали, че има доста кървища, нали? Смисъл, ти живееш тук на тази планета, така ли? Да, аз живея тук. Това са твои книги, нали? Да, това са мои книги, които съм ги оставил. Да, между другото, доста хубави неща си оставил, ма... Какво означава, какво се случи? Явно си дошъл тук да ти разкажа за войната, така ли? Да. Чай, че тук да не падна. Явно искаш да ти разкажа за войната с Гомодер и моя екип. Така ли искаш да... Да. Но ще трябва да ти разкажа някой ден, но... Ще ти разкажа, но няма да се очудиш. Сериозно? Да. Но нека да ти разкажа какво се случи едно време.